What's behind this swamp, Какво се крие Sylvia? Зад този срив, Силвия? Здравейте от Лондон. Да, наистина днес акциите се понижават, докато доходността по облигациите е на най-високото си ниво от глобалната финансова криза насам. Инвеститорите се опитват да оценят устойчивостта на компаниите, на трудностите, отразена в последните отчети. Стокс 600 изгуби над 1%, а Adidas се срина с най-много от 7 месеца насам, след като компанията понижи прогнозата си до края на тази година. Акциите на Керинг поевтиняха, след като те отчетоха по-бавен ръст на продажбите през третото тримесечие в сравнение с конкурентите си LVMH. Вниманието на инвеститорите е насочено към Обединеното кралство, където консервативната партия иска да сложи край на управлението на Ли Страс с бърз избор на нов лидер, като изборът може да се състои още този понеделник. Лирата поевтиня, а доходността по облигациите се покачи. Волатилността при американските акции не показва признаци на затихване преди изтичането на опции за 2 трилиона долара днес. Инвеститорите следят печалбите на компаниите за сигнали относно това как фирмите се справят с трудностите. Американските фьючерси се понижават. Договорите от S&P 500 губят 0,4%, а Nasdaq 100 0,7%. Акциите на Twitter поевтиняха 16% преди отварянето след новината, че администрацията на Байден обмисля да подложи на надзор по сигурността някои от бизнесите на Илон Мъск, включително и сделката за социалната медия. Доларовият индекс на Bloomberg се покачи с 0,1%, докато доходността по 10-годишните облигации се покачи с 2 базисни пункта до 4,25%. Цените на петрола се колебаят след бурна седмица, докато притеснението около глобалното икономическо забавяне продължава да тежат на пазара. WTI в момента е 84 долара, а желязната руда е на път да запише най-продължителния си период на 7 седмични спадове от 2016 заради тревогите около прогнозата за търсене на стомана. Биткоинът е без промяна на 19 000 долара. В очакване на следващата седмица в центъра на вниманието ще са водещите европейски инвестиционни банки с техните отчети на печалбите. Много благодаря, Силвия.